Не мога само. Не можеш. Не, пускам, аре. Окей. Не. Махай слушалките, давай продължавай слушалките долу. Си кабел. Не! Какво? 83, брат, майка му деба! И също клик някакво 7 пъти. И ходих и го працна. Бадвай, и умрях един път там. Минах го. Минах клаймакс. Браво, бе! Мина ли го? Мина го, да. Минах клаймакс, Браво, не прави бе. логика, брат. Чай, искам да чуя килки, брат. Искам да чуя килки. А to times in a row? Ама чай, трябва да чуем килки, брат. Да, чум кюки. Какво ще чуваш килки просто? Не, слушайте, трябва да чуем килки, тихо. Йоп. Гайс! Килки! Кюки! Следващия ти Кардес? Ей, не. Anyway, Two times in a row, two times in a row.